школа за народни песни и танци, в която танцуват над 900 души на възраст от 4 до 74 години. Това днес е сбъднатата мечта на моята гостенка, хореографката Евелина Павлова, която с любов към българския фолклор и с подкрепата на своето семейство основава преди 10 години школа фолклорика. Създава я, за да могат хора от различни възрасти и професии да научават стъпките на хората от всички етнографски области на България, да се срещат с традициите и с нови приятели. Дали е подозирала, че школата ще стане толкова популярна, че ще печели награда след награда в цялата страна от фестивали и форуми за любители танцори и ще прави големи самостоятелни концерти, предстои да разберем от Ева Павлова само дни преди празничния юбилеен концерт-спектакъл на фолклорика, който ще се състои в зала 1 на НДК под надслов «Пазители народното хоро». Добре дошла в студиото на Анфас, Ева. Добре заварили. И благодаря за поканата. Аз благодаря, че си наш гост. Откъде тръгна любовта ти към фолклора? Разкажи за твоето семейство и за корените на тази любов в твоето семейство към традициите и фолклора. Мисля, че всичко е тръгнало от моето семейство, както казваш, от двамата ми родители, защото и двамата са възпитаници на Държавното хореографско училище, специалност български народни танци. През целия ми живот сме били обградени от много танци, много песни, но може би самият корен идва и от моят прадядо, който можем да го наречем народен певец. Той е самоук и от него съм научила много поезия. Има над 100 стихотворения, които е публикувал, има стихосбирка. И мисля, че оттам е тръгнало всичко, защото родителите ми... народни песни, създавал е такъв тип творчество. Той е създавал по-скоро народни стихове. Да. Той описваше, обрисуваше действителността в рими, но в народни рими. Той говореше на диалект, но много правдиви неща казваше. Как са съхранени днес неговите песни? Ами по-скоро неговите стихове са в песни. Да, в три стихосбирки, които има издадени и всъщност те се намират в... Една от тях се намира в Слатинската библиотека. Ние сме от квартал Слатина, на времето беше село Слатина в София. Тоест биха могли да се претворят тези стиховете първа в песни? Ами, те наистина са много истински за своето време. Той много говореше за онова време. Ако ми позволите, мога да кажа няколко така... Кажи ни, моля ти се. Ами, например, стихотворението «Аз съм поет». «Аз съм поет по рождение, пиша само по вдъхновение. Той, що виждам и чувствувам, с перото го рисувам. На кого ще е горчиво и ще ме гледа накриво, хич не искам и да знам. Хляба си изкарвам сам. Хонорар не съм видял, черен ли или е бял. Студен ли е като лед или сладък като мед. Личности не величая. Защо правя той не зная. Личностите са преходни, не са злато самородни. Днес тълпата го издига, утре слага му верига и на новия герой става най-верен покой. Плюе на своето аз, само за да бъде на власт. Е, това е. Колко актуално звучи? Наистина много актуално за нашето съвремие. И под повод на въпроса ти, според мен, оттам тръгва всичко. Той много е работил с мен. Учил ме на много песни, на много стихове. Разказвали сами, че ме е водил в близкото училище, за да казвам стихотворение пред децата. Аз наистина не го помня, но явно това са ми първите сценични така изяви, които съм имала. А кога започна да танцуваш? Започнах да танцувам малко по-късно. Започнах да танцувам втори клас. Първо ходих на художествена гимнастика, което предполагам, че ми е дало някаква основа. Но във втори клас започна всичко. Аз гледах отстрани от пейката как родителите ми преподават. Те бяха хореографи в детски ансамбъл Средец. И имах възможността отстрани много да наблюдавам. Предполагам, че по този начин съм откраднала този занаят.
преподаването, защото ми казват, че съм силна в преподаването. Умея по много подробен, много така внимателен начин да предам, дали ще са стъпки, дали ще нещо друго. Казват, че го имам това умение, което предполагам, че идва точно от това, че аз съм била добър наблюдател и съм поемала. Имала съм щастието да гледам как работят и големите хореографи. Димитър Димитров, Палаврата, който много обичам и уважавам, много голяма подкрепа е дал в моя живот, както и много други хореографи, които, за съжаление, не са сред нас, но много са помагали по време на моя професионален път. Йордан Янакиев, Тодор Бекирски, наистина големи имена, с които съм имала възможността да работя. Ти завършваш хореографското училище в София. Да. След това завършваш профил народни танци. След това какво се случва, преди да стигнем до сбъдването на твоята мечта фолклорика? Да. Ами след това продължих своето образование в университет, в който учих менеджмент в туризма и хотелиерството. Имах възможността сериозен да поработя избор. Да, в и различен. Наистина различна сфера. Да поработя в голям 5-звезден хотел в София, в който понатрупах опит. За съжаление обаче... Липсваше ли ти другото? Липсваше ми много. Аз не прекъсвах връзката с народния танц. Продължавах да се занимавам с малки дечица, както в детски ансамбъл Средец, така и в последствие направих моята школа фолклорика. Тя първо започва като... Не, тя започва направо като школа и за възрастни, нали така? Не, започнахме... Само за деца. Започнахме отначало само като работа с деца. И това ми беше всъщност... не мога да го нарека страх, но наистина с плахи стъпки пристъпих към това да работя с възрастни. Защо? По-лесно ли се работи с децата? Ами... Нямах опита. Може би това беше, което ме плашеше, защото когато нещо ти е ново и нямаш опит, наистина нямаш толкова увереност да продължиш, но факт е, че когато открихме нашата първа репетиция за начинаещи възрастни... 2006 година, да, 25 март, не знам, тогава оказа се, че е Благовещение. Не беше планирано предварително, но просто така се получи тази дата. Колко човека имаше тогава? Интересно, записали се да, в фолклорик? Беше, че бяхме двама преподаватели, аз и майка ми, а дойде само един танцор. Любител танцор. Един любител, да. Човекът се чудеше в коя от двете ни да гледа, в мен или в майка ми. Впоследствие ни каза, че доста се е притеснявал. Големи приятели останахме до ден днешен. И така, наистина не беше лесно началото. Твоя брат също се е включил и ти помага до да, днешен. Да, той се включи малко след това, може би месеци след това, започна да помага. Той също е възпитаник на Държавното хореографско училище, по-настоящем Национално училище за танцово изкуство в София. Много ми помага. Наистина, неговата подкрепа е огромна и не бих се справила без него. Защото въпреки, че понякога сме като куче и котка и всеки се опитва да вземе превес, защото сме силни характери и двамата, наистина много се допълваме и нещата последните години тръгнаха много, така, много напред и много по-плавно и много по-професионално, когато той, специално когато дойде да работи и в ансамбъла да помага.
начинаещи от нулево ниво до шесто ниво, такъв е регламента, в който любителите танцори напредват в школата. А това, което ми каза преди да започнем интервюто, че тези, които щях да те попитам, а какво се случва с тези, които искат и след шесто ниво да продължат, те именно се превръщат в този ансамбъл, който е, похвали да. Се, моли ти се и с тази гореща новина значи за поредното признание. Значи от 2010 година, значи от 2006 съществува школата, но от 2010 някъде видяхме интерес на хората, че стигат едно, четвърто, пето ниво и си казват, нали, не искаме само хора, искаме още нещо да правим. И тогава всъщност започнахме да заучаваме сценично разработени танци на големи наши хореографи, както и наши лични постановки. И хората, това им харесва и всъщност в тази насока започнахме да работим. Тоест, това е ансамбъл отново от любители, които са толкова вече израснали в танцовото си умение, да. Че могат да се явяват на професионални сцени. Това, на което държим при нас в школа фолклорика, е качественото преподаване на отделни танцови елементи, стъпки, движения, точно с цел да може по един по-красив и по-завършен начин да бъдат представяни хората, разбира се и танците. И затова смятам, нали, че дойде този момент, в който са достатъчно озрели хората, за да могат да дойдат да станат част от нашия ансамбъл. Вече са някъде към 40 души, които... Голям ансамбъл. Да, танцуват в ансамбъл фолклорика. А в школата наистина ли има 900 души близо записани ами, се в момента? Ами, едни идват, други си отиват, но... Но е много голяма цифра. Голяма, да. Наистина имате... с много хора работиме. В колко зали, в колко, как в се разпростира в 11 танцови зали, работиме с много колеги, повечето са възпитаници на Националното училище за танцово изкуство. Как ги избирате преподавателите? С какви изисквания към тях подхождаш? Това са ни основно изискванията са да са хора, които са завършили специалност български танци, дали ще е специализация или ще е в академията да са завършили в Пловдив или в Благоевград или в Варна. Но да имат висока квалификация. Но да имат нужния ценз и квалификация, защото, както големия Филип Кутев е казал, нашият фолклор е голямо богатство. Да. Наистина трябва да го предаваме, но трябва да го предаваме с нужното познание. И трябва много внимателно да се пипа, защото говорихме наистина фолклора се развива в годините, но ако искаме да предадем онова, което на нас самите са предали, трябва да се пипа с чисти ръце и много внимателно. Това си говорихме с теб, когато оговаряхме днешната ни среща, че има изключителен бум, интерес, подем на интереса към фолклорните традиции, народните танци. Не знам дали беше така преди 10 години, ти ще кажеш, когато започна фолклорика, но може би точно в това е смисъла и на вашите усилия да се спазват високи професионални стандарти в преподаването, за да не девалвира фолклорното изкуство. Точно така. Много е хубаво, че има възраждане. Възраждане на интереса на хората към българските танци. Защото малко след 1989 година се наблюдаваше точно един спад на въобще на интереса към фолклора. Тогава едни други интереси избояха в онзи период на отпушване да, на да, възможния избор. Това възвръщане наистина е много прекрасно, но не бива това желание да се спортува, да превърне фолклорното изкуство в спорт. Нека то да си се запази като изкуство. Няма лошо, ако някой иска да отиде в танцовата зала и да го практикува като начин за разтоварване, за отмора, за релакс. Но когато нещата опират до това да бъдат представяни дали на сцена, дали по форуми, фестивали, събори, наистина онези, които наричат себе си ръководители, хореографи, трябва много внимателно да подбират танцовия материал, както и начина по който ще го представят, за да може след това техните групи да го предават нататък. Защото има и образователна мисия това, което правите, показвайки да, и на младите. Да, именно не е целта да сме само едни аниматори. Както голяма част от... поне за София имам такова наблюдение, че се превръщаме в едни аниматори на хората в свободното им време. А не бива да става това нещо. Защото става въпрос за
за едно фолклорно богатство, което не бива да измиваме, ние, това е нашата идентичност. Ако искаме да се открояваме пред Европа, пред света с нещо, което е наистина уникално, трябва да го запазим такова, за да не се получи така, че след време да го купуваме от чужбина, от онези, които... Където са го съхранили по-внимателно. Да, в автентичния му вид. Защото има голям интерес и в чужбина към това, което се случва. И то не отскоро в нашата традиция фолклорна. Ти работиш ли с чуждестранни партньори? Чуждестранния допир е по-скоро само във връзка с концертите и фестивалите, да? Където сме участвали с ансамбъла. Тази година имахме възможност да участваме, да, в Южна Корея, в град Андонг. Затова те помолих да се похвалиш. Да, да, в фестивала на маската, където беше едно двуседмично турне, много успешно. Ние всъщност сме представителен ансамбъл на ЦИОВ България. Наши какво приятели се крие зад това съкръщение? Това е една международна фолклорна организация, която прави на всеки 4 години прегледи. На тези прегледи се представят различни ансамбли от цяла България, така, и съответно от съответното компетентно жури биват избирани онези, които могат да бъдат наречени представителни за България, за да представляват фолклора ни на международни форуми и фестивали. Това е нещо като сертифициране на нивото, да, на ансамблите. Да, всеки 4 години се случва такова нещо. Дори сега предстоят поредните прегледи, на които отново трябва да отидем. Нищо, че за изминалите 4 години ние сме такъв представителен ансамбъл, трябва отново на всеки да 4 години да се защитава, да, това звание. Затова смятам, че е наистина престижно да носим званието представителен, защото именити български фолклористи ни дават тази оценка и казват, че наистина можем да представяме нашия фолклор. Кои са членовете на това жури, което селектира? Различни са. Иван Тодоров, Агрипина е дамата, която много не, не е нужно да изброяваш всички имена, за да не изпуснем някое. Точно това, да. Но по-скоро като и различни сфери на различни фолклорната сфери, музика. Различни сфери, това са и музиковеди, и фолклористи, и хореографи. Тоест от различните, от музикална гледна точка и от танцова гледна точка, и чисто от познаване на фолклора като етнография, като етнографи присъстват в журито. Искам да ми разкажеш за етнографските области, но преди това за трети път очаквам да се похвалиш с току-що получената радостна новина. Продължи, моля ти се, това, което да, днес получих. Това е съвсем прясно. Никой не знае дори от моето семейство, че... Ето ще го научат. Да. Получихме специален имейл от Министерството на културата в Корея. Много след участието, след участието ни, много са харесали нашето представяне и ни канят на фестивал на розата. Това го разбрах преди броени часове. През май месец ни канят отново нашия ансамбъл. Надявам се да успеем да гостуваме и на този фестивал и наистина да представим на ниво нашия фолклор. Ще следим с интерес как ще се представите. Ще те поканя, като се върнете отново. Thank you.
Защо ти преподаваш на вашата школа основни хора от всички и кои са те, напомни ги за нашите зрители, тези етнографски области? Значи, те са 6 етнографски области, като едната обаче се разглежда като две. Тоест, имаме Тракия, която е Тракия и Източна Тракия, съответно Странджа, затова може да се разглеждат като две отделни области. Шопска етнографска област, Пиринска, Северняшка, Добруджанска, Родопска. Надявам се да не изтървавам. Станаха ли 7? Всички преброи. Значи Тракия, Странджа, Шуплук, Пиринска област, Северняшка област, Добруджанска област и Родопска област. И Родопите, и Родопска област, да. Това са 7-те наши етнографски региона, които са, въпреки че България е много малка, всеки от тези региони си е характерен и си е отделен със своя стил, със своя характер, както в музикално отношение, така и в танцово отношение. Много различни, много носещи истинност, много българщина. Защо преподаваме от всички етнографски области? Ами, защото, да, ти държиш да не бъде подценявана нито една от спектъра на областите. Първо, за да не бъде подценявана. И второ, всички са прекрасни, уникални по-своему. Ако в Шопска област са характерни по-вихрените, по-динамичните изпълнения, то, примерно, в Пиринска област са по-плавните, по-тежки изпълнения, по-лирични, но носят невероятна красота и колорит. В Добруджа несравними добруджански ръченик, опас, изключително красиви. В Тракия, в музикално отношение, може би една от най-богатите области. Всички са такива, че трябва да им отдадем значимото. Затова в този концерт, който сега подготвяме, ще говорим, да, специално, отделяме внимание на всички етнографски области и то на отделните хора, както са се играли на Мегдана. Кои са по-трудни за любителите танцори? С кои започват? Ами при нас започват с най-популярните от почти всички етнографски области. Т.е. от всяка област най-популярните хора започват да се изучават. Какви са първите стъпки, които ти преподаваш като хореограф на най-начинаещите любители танцори в школата? Право хоро. Започваме. Има такива, които идват и без право хоро ли в школата? Да, има и такива, които научават право хоро. Дали ще е правото хоро, което играем тук в Шуплука, или онова, което се играе право в Северняшка област, научават едно-две прави хора и казват, това ни е достатъчно, за да се покажем на някоя сватба или на сбирка с приятели, в ресторант или по някакъв друг повод. Това е част от мотивацията, но предполагам, че ако е първоначалната, вие успявате така да запалите нататък хората, че те остават година след година. Какво повече им давате, като дойдат просто за да се научат на няколко хора? С кого ги задържате? Точно, да, с това се опитваме да ги запалим точно с богатството и с разликите в стила на различните области и с това да ги привлечем. Че има още и още. Какво има още и още. Ние самите имаме много като хореографи. Какво още да учим и да надграждаме? И за това всъщност се стараем да е интересно и във всеки час, във всяко ниво. Във всяко ниво при нас могат да научат някъде около 20-ти на хора. Тоест, научавайки в начинаеща група в нулево ниво около 20 хора, за след два пъти, това тези същите хора... За два пъти седмично? За два пъти седмично. За една година? Ами, между 4 и 6 месеца. Даже не цяла година. Да, винаги казваме, че онези, които диктуват темпото, са самите танцори в тези нива. Според тях се движим и ние. Да. Ако идват редовно... Ако имат... Групата напредва. Точно така. Групата напредва и много по-скоро преминават в следващо ниво и започват да учат нови 20 хора. Какви хора идвате ви? Най-различни. Основно са хора счетоводители, хора сферата на информационните технологии, може би такива, които повечето се занимават с
по-така стационарна работа, ако мога да я нарека. На бюро. На бюро, да. На бюро и компютър. Но това са ни основните. Икономисти, имаме адвокати, имаме... И от абсолютно различни имаме възрасти. Имаме много студенти, които също идват в свободното си време да танцуват. И наистина от различни възрасти. Имаме наш танцор, който вече даже е на 75 години. Както казах в анонса си, 74, а той вече е на 75. Да, той вече е 75. Стават ли всички Марин, приятели? Марин, лежив и здрав. Да го поздравим, Марин, специално. Да го поздравим, да. Стават ли приятели всички помежду си с хореографите? Също предполагам. Стават приятели и създават много семейства. Аз самата изживях най-голямата радост в живота, след като създадох фолклорика, имах толкова много голямо семейство в лицето на тези танцьори, намерих и своята половинка. В фолклорика. В фолклорика. Същото се получи и с брат ми, а и с други преподаватели в школата ни, които намериха своите половинки. И любов сега откриват, освен към фолклора, и любов в живота откриват да, своята фолклорика. Своята голяма любов. И най-голямото щастие, вече съм майка на 2-годишен син. 2 години и 2 месеца вече направи, Пресиян. Наистина, това е най-голямото щастие. Така е, цяло мила. В така съзнателната ми възраст, съзнателните ми години, това беше, което исках. В едно интервю на предишния голям концерт, който давах, това си пожелах. И така, 2012 година. 2012 водещата това ми пожела. И 2014 стана факт. Спъдна. Кога ще започне да танцува Пресиян? Раничко още. Пресиян танцува още вкъщи. Не знае кога ще започне, когато той поиска. Няма да се очуда още на следващия концерт да участва. Най-вероятно ще е така. Да говорим сега за големите самостоятелни концерти. Предишният голям, който ти вино имаше възможност и удоволствие да заснеме през 2012, беше също в зала 1 на НДК, както ще бъде и този, който предстои на 4 декември. Какво ще се случи? Кои ще бъдат специалните гости? Разкажи малко повече. Да, значи на този концерт, за който ще очакваме да има над 400 души изпълнители и възрастни деца, специален гост ще бъдат момичетата от Ева Квартет. С тях имам удоволствието да се познавам и да работя още отпреди, може би отпреди 20 години. Бях доста млада, когато започнах съвместни концерти с тях. Приятелството остана така много дълготрайно. Много ценя тяхното приятелство. Наистина са големи професионалисти в областта, в това, с което се занимават. Те ще пеят, ще имат изпълнение във всички етнографски области, които ще представим. И тук бих искала да споделя за съвместната работа с оркестър Траки, с големия Росен Генков, с който имам щастието да работя в последните години, може би почти от създаването на фолклорика до момента. Той наистина е бил редом до нас и много е помагал. Много ценна помощ. Много ценна помощ от гледна точка, нали, на музиката за всички наши изпълнения. Много се вслушвам в неговите думи, защото освен огромния опит, просто той има... При него също всичко е наследствено и е голяма енциклопедия, от която може да се черпи информация. Цяло, да. Какво ще се случи друго? Освен, че ще има всички компоненти, разбрахме квартет Ева, оркестър на сцена и 400... Как събрахте носиите за толкова много танцьори за спектакъла? Ами, много е трудно, но не е непосилно, защото много приятели се включиха. Включиха се много приятели, колеги от София, от Дряново. Как се включиха? От предоставят Павликени, ли носи? От Смолян. Ами да, всичките, към които се обърнах, повечето казаха, че ще... Ако те нямат възможност с конкретните носи, които, нали, се обръщам към тях да ми дадат, че те пък ще ми дадат идея от кого мога да... от кого да взема. Както ти казах, прилича на истинско възрожденско дело организацията на, да, този концерт. Да, наистина е трудна, но с много приятели, с много любов
наистина се получават нещата. И вярвам, че ще успеем да съберем и последния костюм, който е необходим, за да направим този спектакъл. Ще бъде много мащабен и много колоритен. В случая благодаря и за съдействието на TV1, защото наистина и вашата подкрепа е безценна. Какво ще е различното в сравнение с този, който снимахме преди колко години? 4-3? Може би мащабите. Повечето от картините ще бъдат с много повече танцьори представени от фолклорните картини. Ще имаме и българска гайдарска група, които също ще свирят наживо. Ще има хора от различни възрасти, които ще пресъздадат точно един мегдан, едно хорище, както е било на времето. Тоест, ще има и такива, които са високи, ниски, по-пълни както и много се случва на Мегдана. Както се е случвало на Мегдана. Тоест, ще има и не до там шлифовани танцьори, нали? Няма да са само танцьорите от ансамбъла, които ще покажат някои от шедьоврите на... И те са майсторите, да. Да, на нашето танцово изкуство от гледна точка, нали, на постанови, на танци, които са поставени и специално за да. С хореографска мисъл и разработка, но ще бъдат представени много народни хора, в които ще могат да се включат точно тези любители и да покажат какво са научили в залата. Точно това ми е целта, да ги изкарам на голямата сцена, за да могат да усетят тръпката, емоцията от прожекторите, от пълната зала. И възторга на публиката, разбира се, да, много силна мотивация. Да, енергията, която ще получат точно тези аплодисменти и от тази любов взаимна, която ще си предадат. Да се получи един голям празник фолклорен.
каза ми, че вие сте повлякли крак за подобни изяви от страна и на другите ваши колеги школи за народни танци. И да, това може да ни радва. Да, това е хубаво, да има изява за всички. Да има изява за всички. Нека да има много такива концерти. Нека и други колеги с опита, който имаме през годините, можем да си помагаме взаимно. Поддържате ли взаимоотношения? Поддържаме, това исках да попитам. Да, вие ръководителите повечето... на... Толкова много вече станаха наистина школите. Знаеш ли колко са в София, например? Ами... 12-15? Дипломната работа, която писах за магистратурата ми в Академията за музикално танцово и изобразително изкуство в Пловдив преди 1-2 години, беше точно за, в тази насока и се оказва, че само за района на София са над 110-120 клуба за народни, любителски клубове за народни танци. Включително към читалища и други частни формации. Да, като и фолклор. Това е на база най-вече информацията в интернет и от личен опит и така познанства, които имам. Събрах се, оказа, че са над 120, мога да кажа, до момента. Как поддържате взаимоотношенията си? Как се намирате? Как ни намират... Не, помежду си, понеже ми казваш, че имате сътрудничество, поне по-големите, предполагам, клубове и школи за народни танци. Да, има големи форуми, които се правят, големи фестивали фолклорни. Един от тези фестивали е... този, който аз дълбоко уважавам, защото е първия. Националният фестивал на хорото. Националният фестивал за любители Хоро се вие извива. Той също имаше юбилей тази година, 10 години. И вие спечелихте първата награда. Ами ние в продължение на различни тези да, 10 печелите. Години печелиме в различни години, но това не е най-важното. Важното е, че те са едни от първите, които въобще създадоха този формат любители танцори да показват наученото в танцовите зали. Те ни събраха и пожелавам им така да в годините да успеят и да пребъдат, защото наистина става все по-трудно. Точно много различни други институции, дружества решиха и те да правят поредица от такива фестивали и се наричат първи национален за своя регион. Въпреки, че всъщност този е първия. Този за района на София бих казала, че е първия. София. Той събра но той събира групи от цяла България. Да, от цялата страна. Да. Колко бяха сега последната година? Ами... Да не подведа с някаква цифра, много. Но около 1000 души със сигурност събра, 1500 може. Как преминава конкурсната програма в един ден, в няколко дни? Разкажи малко повече. Преминава в един ден. Всеки един от клубовете трябва да подготви по две автентични хора, които да представи. Mm-hmm. Съответно, всеки се облича с някакви свои екипи, които е създал дадения колектив. Някои идват и с народни носи, други са стилизирани костюми и всеки представя това, което е научил. По две хора, едното трябва да бъде от областта, от която идва, а пък другото е по желание. Вие сте печелили награда за най-атрактивна група на този конкурс. Какво значи най-атрактивна? Как се оценява това като категория, свързана с народните хора? Не помня коя година беше. Може би точно, миналата или по-миналата. Като най-атрактивна група, мисля, че спечелихме с представяне на едно автентично хоро от Странджа, Костадинско хоро, което е нестинарското хоро, което се играе след като нестинарката премине през огъня и премине този така обичай култ към слънцето. И след това се играе Костадинско хоро, много магнетично хоро. Въобще за този свят фолклорен Странджа много научих от големия българин Петко Нанчев, от големия странджанец, който също за мен е една голяма енциклопедия. Той ме е открит към въобще любовта към странджанския фолклор. Отново в нашия концерт ще има представяне на странджански фолклор с две автентични хора, Варимезово и Костадинско.
едни от любимите на нашите танцори. Искаше ми се да те попитам, сега е момента, за това как се съхранява нестинарството като наистина магичен обичай в днешно време. Дали до някъде се опорочи от употребата в фолклорни програми, в ресторанти и туристически атракции, или успява да се запази? Моето лично мнение е, че го има този момент, нали, на... Че трябва да се съхранява в по-автентичен вид. Много е трудно, защото това трудно не е ми е за да всеки. Говоря, трудно ми е наистина да говоря, защото има опоручаване. Има опоручаване, защото това става като огнеходство. А има голяма разлика, нали? Има огромна разлика от това, което е било преди години. Може би са останали един, двама, трима истинските нестинари, ако мога така да ги нарека, онези, които наистина влизат в онова състояние. Което е подобно на транс състояние. Да, и което им дава възможност истински да преминат. Другото е, може би, тренировка на ходилата. На сетивата. На сетивата, и те успяват да преминат, но под някаква друга форма. А имат ли ученици тези живи, истински нестинари, които са оцеляли до днес? Преподават ли? По моя информация има такива, които продължават, но не съм аз капацитета, който може да говори за това. Просто една любопитна тема, да, която исках, така стана дума за това наследство. Наистина изключително интересно и много любопитно, не само за чужденците, а и за нас, и би било чудесно, ако се съхрани и това, както цялата палитра от нашето богатство. Наследство. Понеже съм чела в трудовете на Михаил Арнаудов как описва той за нестинарството и за това какъв магически ритуал е и как се е случвал на времето, нали, още с извеждането на ритуалния тъпан, след което, нали, гайдата и иконите. И затова смятам, че за това нещо трябва да говори някой, който е капацитет и който е специалист в областта. Непременно някой ден ще ми помогнеш да открием кой да е човека, който да поканим да говорим за това. Много е любопитно. И да се върнем към празничния спектакъл, който предстои на 4 декември в зала 1 на НДК. Покани нашите зрители, ако все още има билети, предполагам, че не е късно да си купят. Не е късно, все още има билети. Каня всички любители, почитатели на фолклорното ни изкуство, заповядайте на 4 декември, неделя, от 19.30 часа в зала 1 на НДК, където школа фолклорика ще представи своят концерт-спектакъл «Пазители народното хоро». Моят провокативен въпрос е: пазите ли народното хоро, и ако го пазите, по какъв начин го пазите? Заповядайте да видите ние как го правим. Защо е важно да се запази народното хоро, Еви? Важно е, защото с това сме различни, с това сме уникални, и дори и нас да ни няма след време, онези, които остават, те ще го предават на следващите, и по този начин ще се знае, че с това сме българи, с това сме различни и трябва да пребъдем в годините и във времето, каквото и да е то, и колкото и да е трудно. Българският това е нещо, дух е което ще ни съхрани. Народно хоро, така е. В народното хоро, в народната музика, песен, в нашия фолклор. Да.
Много ти благодаря за днешната ни среща и ще се видим на 4 декември в зала 1 на НДК. Благодаря и аз. За да аплодираме. Благодаря и аз.